един велик българин, който мислеше за бъдещето на страната си и правеше всичко, каквото е по силите му, за да може това да се осъществи. Стефан Воденичаров беше един изключителен човек. Той беше един от организаторите на духовния, научния живот в България. Академик Воденичаров е учен и общественик. Стефан Воденичаров беше човек със стратегическо мислене. Той беше държавник. Стефан Воденичаров е един голям човек. Достатъчно известен, достатъчно познат. Той бе една възрожденска личност, достойна за подражание. Ние във всеки един момент, аз и моите деца, можехме да разчитаме на него. Стефан е ярък представител на духа. Един велик българин. Баща ми лека му през беше счетоводител, майка ми лека и през беше учителка. В такова семейство съм расъл. Имам брат, по-малък от мене. За мен бе голяма привилегия за това, че се родих в това семейство, че Стефан Воденичаров беше мой брат. Нашите родители бяха изключително строги към нас, хора израсти в духа и в добродетелите на традиционното българско семейство. Първо вкъщи това, което ни караха двамата с брат ми, да научим и да го правим, да бъдем много дисциплинирани. Поради обстоятелството, че моя брат беше 6 години по-голям от мен, аз имах една огромна привилегия спрямо моите връстници, защото малко или повече живеех с духа, с неговите приятели, с неговите интереси. Няма да забравя какви мъки бяха първо и второ отделение, докато се научи да пиша красиво. Сега пак се развалих почерка. Като завърших 7-ми клас, времената не бяха много добри и майка ми каза: Стефане, ти от малък трябва да вземеш професия, защото не се знае след това какво ще стане. И ме записа в техникум Сталин. Мене не ми разрешаваха през лятото, като бях в техникума, да излизам в ваканция. Баща ми ме пращаше да работя. Аз като свърших техникума, вече имах 8 месеца и половина трудов стаж в трудова книжка. Аз съм завършил МЕИ. За едно място тогава бяха между 15 и 20 човека с конкурсни изпити. Реших да следвам инженерство и то същото, както моя брат, технология на металите. Една изключително интересна, специално до голяма степен поради академичния състав, който тогава беше в МЕИ-то. На първо място, разбира се, трябваше да се спомене академик Ангел Балевски, член-кореспондент Любомир Калев, доцент доктор Ради Николов, изумителни личности, които наистина са напълно съпоставими на онези професори и на онези елитни преподаватели, които бяха в световните университети. Нас ни обединяваше нещо, което се нарича школата на академик Ангел Балевски. Академик Балевски, навсякъде в България всички врати се отварят веднага. А вие сте от института на Балевски. И това е визитната картичка на този институт. Това, което винаги ме е мотивирало и обнадеждавало е да вървя след него, е, че Стефан беше наистина една водеща личност. Една личност достойна за подражание. Един от най-изтъкнатите представители на инженерната наука в България. Неговите имена са такива имена като Балевски и други наши изтъкнати учени инженери, специалисти в областта на металознанието. В момента много не се иска да имаме повече такива учени, които едновременно развиват фундамента на една наука, но същевременно правят и приложения, които са изключително важни. Моята специалност като научен
работник е темата разрушаване на материалите. Това е свързано и с доктората ми, и с големия ми докторат. И всичките неща, които са свързани с процесите на разрушаване, са неща, които имам аз личен научен интерес. Неговия принос лично на него, на неговата група и на целия институт за неща, които са свързани с отбраната. Поради естеството на работата, това не са неща, около които много се шуми естествено, но е много е широка палитрата от изделия, които бяха създадени благодарение на него и на неговите колеги, които са свързани както с защитни, така и с осигуряване на сигурността на ключови обекти. Като директор на Института по металознание към БАН, академик Воденичаров изгради един изключително качествен екип, който направи уникални разработки, патенти. Една защита на базата на наноматериали, когато още за наноматериали не се говореше така широко, срещу кумулативни боеприпаси, която е 3 пъти по-добра от това, което е стоманата. Тя беше изпитана даже и в Съединените щати в Апърдинг Провинг Граунд, където бяха доказани нейните качества. Институтът е представил разработки на международни изложения в чужбина, където интерес се проявявали и се купува тая продукция и извън България. Голямата нужда от личната защита на хората породи създаването на първата българска балистична керамика, която заедно разработихме с завода Техкерамика в Мездра, които са наши партньори. Той беше изключително ценен именно от производителите в България на такава продукция. Той беше активен член на това сдружение, което е отбранителната промишленост. Винаги връзките с самия производител са, да го наречеме, голямото предизвикателство, за да се стигне бързо до решение, защото обикновено производителите нямат време да чакат. И заедно сме промотирали и предлагали разработките, уникалните разработки, които направи Института по металознание на БАН. Другото, което успяхме да направим, България преди няколко години беше ръководител на един натовски проект за защита на хеликоптери срещу РПГ. Там задачите бяха още по-тежки. България беше водеща нация. Той бе един от инициаторите за създаване на национално сдружение на отбранителната индустрия. И нашето сдружение Българска отбранителна индустрия от деня, в който той ни напусна, носи неговото име. Много дълбоко съм свързан с развитието на ядрената енергетика в България. Повече от 30 години. За ядрената енергетика е по-видимо не само заради приноса на самия академик Воденичаров и на неговия институт по металознание с Центъра по хидроаеродинамика. Едното от тях беше въпроса с целостта на корпусите на реакторите в АЕЦ Козлодуй, където продължаваме с нашите ангажименти за 5 и 6 блок. Това, че БАН е тясно свързана с и научните изследвания в тази област, и с самата програма за производство на електрическа енергия от ядрената ни централа, е нещо, което е традиционно и в някакъв смисъл то се е родило първо в БАН, преди да се построи и централата. Така че там неговите приноси, свързани с тези, които не са непременно с ядрената физика в областта на металознанието, са безспорни. Той беше човек на каузите. Така се и запознахме, когато с татко и с академик Георги Марков и професор Бакалов направиха
Комитета за защита на АЕЦ Козлодуй преди точно 20 години, през 2002 година. Историята с малките блокове на Козлодуй за мен е едно от големите стопански престъпления в България. Лошото е, че никой след това не плати сметката за това, което се случи с малките блокове. А интересното беше това, че в гражданския комитет, който аз бях председател, наистина като че ли бяха най-изтъкнатите представители на българската интелигенция. Беше първата мащабна форма на реакция на българското гражданско общество по истински значим за държавата въпрос, като спасяването на малките блокове. Този комитет направи първата в историята на България голяма подписка за референдум с над 500 000 подписа. Много хора сложиха много от себе си в тези блокове и лошото е, че ние правим една изключително груба грешка. Българските политици, те всичките правителства, които се извъртяха, просто се опитват да задраскат от българското енергопроизводство и ядрената енергетика, което според мен е една груба грешка. Изключителна работоспособност изобщо не му попречи в неговата роля на председател на БАН, например, защото той е бил всичко. Той е бил и ръководил е секция, ръководил е институт, ръководил е общо събрание на БАН, което е най-висши орган, председател беше. Имах възможност преди всичко на научния фронт, ама не на неговата наука или на моята наука, а за науката въобще да поработим съвместно. Направи изключително много за това отношението към БАН да почне да се променя. То не можеше да се промени за ден, за два, за година. Не можеше, защото преди това много бяха направили така, че за БАН да се говорят нехубави неща. И същевременно аз съм свидетел с част от колегите тук, как когато реши и с наша помощ да наложи някакви промени в академията, се хвърли в една борба, която при тая обстановка в академията, която и сега има, тази борба беше просто обречена. Идеята да преустрои академията, не да я преустрои, да я модернизира. Сигурно това е част от живота в България, но и знам, че имаше затруднения с колективното управление на академията в лицето на Общо събрание, което не винаги приемаше неговите инициативи, поради това, че колективният разум, той винаги е по-консервативен и се стреми да дръпне нещата назад. Той имаше много добри връзки с бизнеса. Това е много важно за бизнеса да разбере, че Българска академия на науките може да допринася с разработките си за индустрията на страната. Българска академия на науките, която при управлението на академик Воденичаров преживя един истински ренесанс. Стефан беше отворен към инициативи, които да очертаят по-ясно мястото на Българска академия на науките в рамките на българското общество и да разширят тези рамки. Беше и министър за кратко време на образованието и науката. Дори за кратко време, докато беше там, ние винаги сме изповядвали веруюто, че науката и образованието трябва да върват заедно. Не може да ги делиме. По едно време се говореше само за образование, което е много хубаво, но не може без да се поддържа и науката, която пък дава основата на образованието, на качественото образование. В момента и в училищата, и в университетите учениците и студентите носят парите, така наречени делегирани бюджети. Къде остава въпросът с качеството на образованието и в училищата, и в университетите? Ами въпросът с професионалното възпитание на децата. Просто децата не се учат достатъчно на време, за да се изберат своя професионалния път в живота. Той смяташе за абсолютен постулат и абсолютно задължително всеки път, когато трябва да се вземе някакво важно решение, свързано с развитието на страната, че без учените няма как това да стане. И през тези 4 години, докато беше председател, нещата потръгнаха много в посока на
възвръщане на образа и имиджа, както се казва модерно сега, на БАН в обществото. Той не можа да доизвърви пътя, по който той начерта желони за развитие на Българската академия на науките и за онзи принос, който той започна да изгражда заедно с съмишленици. Това, което той и неговите съратници искаха да направят, може би е бъдещето на нашата Академия на науките. Освен научен, тя да бъде духовният център, тя да бъде насочващият, да бъде това, за което всеки българин в миг на радост или тежест се сеща. Смятам, че академичният дух наново ще се възвърне и това, дето ние се опитаме в момента да кажем, че Академията на науките е духовният център на България, пак ще възвърнем това величие на тази институция. Аз смятам, че тепърва и поколенията, и специалистите, и приятелите му ще говорят за него, ще припомнят неговия пример и неговите идеи, които трябва да се реализират в действителност. Наличието на високо квалифицирани учени си е част от националния суверенитет. И кой щеше да се обърне към една България, ако тя нямаше подготвените учени? Неговия размах беше и световен. За нашето сътрудничество с Македонската академия на науките и изкуствата и с тогавашния председател, те бяха също така и добри приятели, лични приятели, Владо Камбовски. Това беше друго негово лично постижение. Той успя да направи първата стъпка по посока на реална стъпка, говоря, защото сътрудничество е имало. Сега не може да отречеме, че си е имало и на ниво институти, но на ниво академии при него стана с така намиране на средства за около 40 на проекта съвместни. Приемането на възможност да се финансират тези около 40 проекта, които съществуваха между нас. Делегации се обменяха. Имаше едно честване на Кирил и Методий заедно, което се проведе. Така че той от своя страна лично направи много за подобряване на отношенията, като база да се вижда това, как може това да се надстрои на ниво вече правителства. Сега, за съжаление, в един момент, както казах, нещата замряха и поради не наша вина, напълно категорично го заявявам, ние си стоим с отворена врата, не казваме за нашите съседи, близки, лоша дума не сме казали, само сме казали да не пипат историята, която е такава каквато е. Не може да я променим. Там то си пише в източниците какво е, кой какъв е бил, какъв цар е бил, езика какъв е бил и така. Но той беше и човек, който може би силно повлиян от своя учител, академик Ангел Балевски. Той винаги мислеше за делото, винаги мислеше за България. Това доведе също така и до неговата инициатива да бъде един от основателите на движението Единение. В днешно време ние разбираме колко важно е било за това българите да могат да седнат заедно, да разговарят заедно, да направят нещо заедно, а не да се противопоставят един на друг. Най-честа тема, която обсъждахме, беше неговата инициатива Единение. С програма за ускоряващо развитие на България в всички важни за развитието на една държава направления. Част от всичко това беше и направлението здравеопазване. То е ясно къде са проблемите. Проблемите са, че държавните болници взеха, че станаха фирми. Основният смисъл беше да се изготви една програма за реформи. Непрекъснато растат парите за здравеопазването и да бъдат достатъчно и правилно разходвани средствата в тази система, защото те, знаете, не са никак малко. Но той знаеше, че България трябва да бъде единна, особено в тези трудни времена, поради което по негова идея се основа гражданското движение, Сдружението Единение. И ние обикаляхме с него страната,
Той е истински патриот, добрия смисъл на думата, да не го разбираме като национализъм или нещо в някакъв негативен. Истински патриот, и това му беше кредо, че една нация, малка или голяма, пък особено малка, тя може да върви напред само ако е единна. Разбира се, под единство той не разбираше, че всички ще мислят едно и също нещо, такова нещо не си е представил. България е страдала много от гражданска война, от противоречия, от разединения и той искаше да преодолее това разделение. Той не само можеше да се занимава с много неща, той можеше да общува с много различни хора. Това е, може би, единственият човек, който познавам и който ме е научил на това нещо. Това да виждаш в другия положителното. Той можеше да събира хора, които иначе не се обичат или не се познават или нямат нищо общо. Игор Аничаров се срещаше и с много политици и се опитваше да ги убеди, че не бива да гледат на българите като на господаватели. Че българите трябва да бъдат убедени по едни общи национални цели. Той твърдеше, да, има неща, които разделят партиите, но трябва да има и общо национални цели. Тези политици, които са нагърбили с задачата да управляват държавата по някакъв начин, да седнат на масата като българи и да си решат кривиците помежду си. Но по ключовите въпроси, като почнем образование, здравеопазване, индустрия, селско стопанство, научни изследвания, тия, които не предизвикват съмнения и които са двигателя на развитие, така, прогресивното развитие на една страна, той смяташе, че там съвсем спокойно може да има единение, независимо от политическите пристрастия на хората. Каузата на единението, без която България никога няма да просъществува и да проходи и да се изправи отново. Смяташе, че в моменти, в които се взимат ключови решения, свързани с тия области, за които изброих и други, разбира се, без които обществото не може да се развива, не може да бъде здраво, трябва да се привличат специалистите. И той това го правеше много успешно. Аз не познавам човек с неговата способност да събира хора. У него имаше една изумителна способност да бъде приятел в най-смисления, най-качествения смисъл на думата. Академик Стефан Воденичаров бе една интегрална личност, която обединяваше, която помагаше на хората да върват напред. Единственото, което според нас може да ни обедини, това е когато всичките седнем да обсъждаме едни дългосрочни национални цели във всички области на обществения живот. Не само един от основателите на движението Единение, но той в ежедневието си обичаше да подкрепя хората, да прави нещо добро за тях, да ги потикне и те да направят още една крачка напред. Там той хвърли много усилия и жар. И тази идея не е загубила своята привлекателност, но жалко, че моторът, т.е. създателят Стефан Воденичаров, физически не може да я продължи. А виждаме днес в цялата бъркотия на днешното българско общество, загубата на идеали, на ценности, колко е нужна енергията, духът, благородните идеи на Стефан Воденичаров. И аз вярвам, че ние като негови следовници ще доразвиеме делото му и единение ще получи необходимото влияние. Образно казано, той си отиде с отворени очи. Имам чувство, че духа му е някъде тук и с неговата тънка усмивка иска да ни каже: казах ли ви? Идеята няма да умре. Неговия хумор беше пословичен, да не говорим за смеха му, който се чуваше така, дори в съседната прека. Винаги спокоен, усмихнат, неговия неповторим смях. Той
правеше така, че всички да се смеем, а не някой да бъде усмян. Вкъщи, освен изключително часове наред слушането на класическа музика, която със сигурност много хора също знаят, не беше само в неговия офис и кола, ами в къщи, от ставането до лягането. Е имало и много смях, много забави. Той си беше с великолепно отношение към красотата в изкуството. И живопис, знам, че харесваше музиката много. Това, че той беше голям приятел на операта, че беше човек, който не пропускаше концерти, спектакли, но той можеше да анализира един творчески процес, в който самия той като че ли участваше с присъствието си. Не е пропускал нито една премиера в Софийската опера. Родено елегантен човек, нали? Той, освен че елегантно се така обличаше, беше просто удоволствие да видиш, но си е така и като личност, с един вкус, такъв оценка за красивото, в изкуството, в живота. Елегантен беше също и в човешките взаимоотношения. Той беше един много любезен човек, който винаги се опитваше в човешките взаимоотношения да даде шанс на ближния си, да направи най-доброто в един диалог, в един взаимоотношения от себе си. И мисля, че това той го постигаше много добре. Най-вече със своя хумор. Учените са особено чешит хора. Това са знаци, символи на уважение не само лично към академик Воденичаров, но също така и към България. Той беше един от организаторите на духовния, научния живот в България. Не случайно негови най-близки приятели бяха знаменити съвременни творци, художници, писатели, учени. Можем спокойно да кажем, че той беше един съвременен будител. Защото и сега имаме нужда от будители. Някой трябва да ни показва на къде да вървим. Трудно е да говорим за него в минало време. Той е с нас, докато мислим за него. Но трябва да кажем, че това е един от строителите, духовните строители на съвременна България. Голяма загуба е това, че загубихме Стефан толкова рано. Личност, която днес много липсва в Българската академия на науките. И липсва в обществото, защото той беше един нарисуван държавник. Учен от световен мащаб, съпруг и баща за пример, брат и приятел. Татко беше изключително грижовен, много важен за нас, за цялата фамилия. Да, аз имах късмета да бъда близко до тази личност и да бъда негова дъщеря. Той за мен беше моята любов и мой живот. До последната секунда буквално работеше. Да, ние даже повечето, които го познават, не се и разбрали, че има здравословен проблем. Той продължаваше да бъде позитивен, продължаваше да бъде оптимист, продължаваше да мечтае. Представете ли си? Знаейки ситуацията, в която е и това, което предстои. И докато управляващите България не разберат, че те носят отговорност пред бъдещето на нацията и са длъжни да подкрепят научните изследвания, за да има и наука в България и да остават умните хора в България, трябва да се промени отношението към българските учени и особено към младите хора. Казва, че една свещ не губи нищо да запали друга, но дава повече светлинка на света. За тази светлинка малко повече да има в света, той живя цял живот.